срещи. Аз съм Стефи и днес е един от тези прекрасни дни, в които, предполагам, всеки има такива, в които осъзнава, че най-голямата му мечта е на път да се сбъдне и не е спал дни наред. Будувал е до късните часове на нощта, за да доуточни последните подробности и в един момент нещата вече са на финалната права и осъзнава, че са на път да станат реалност, да се случат и е изключително щастлив, иска да сподели с хората, които обича и с хората, на които държи, какво се случва около него. В този канал станахме около 500. Благодаря ви. Знам, че за някои хора това не е нищо, но за мен факта, че има толкова хора, с които сме на една вълна и с които споделяме тези прекрасни моменти, ме прави много щастлива. Хората, които ме следвате във Facebook, хората, които следите страницата ми, хората, които гледате нещата, които публикувам във V-Box, всичките почитатели и всичките последователи, които намират нещо полезно и нещо интересно в нещата, които казвам. Дори не мога да ви намеря думите, беден ми е речника, за да ви благодаря за подкрепата и за това, че наистина усещате колко е важно за мен това, което правя, и знам, че и за вас е важно, след като го следите по някакъв начин. Се надявам и занапред да продължаваме да бъдем заедно и да споделяме удоволствието от четенето и от изкуството като цяло. Голямата изненада и това, което искам да ви споделя, което скоро ще бъде факт, е дебютният ми роман «Вербувана». Ще се появи някъде тук в момента снимка, за да видите корицата на книгата, която аз обожавам. Информация за съдържанието, за самата книга, ще сложа тук някъде линк или отдолу, за да може да се запознаете с това, което предстои да се случва. Съвсем накратко, знаете, че аз съм магистър във Военна академия, знаете, че се интересувам изключително много от тероризъм, от вербуване, от самата психологическа рамка, изследването и в дълбочина, не само това, което слушаме всеки ден в новините и което четем за Ислямска държава и за целият терор, който се случва по света в момента. Това, което аз исках да направя още с магистърската си теза, е наистина да създам и да допринеса с един научен продукт, който да изследва психологичните аспекти на това да бъдеш терорист, на това да вербуваш и на самата психологическа рамка, в която се състои цялото това обучение на терористи, както на момчета, така и на момичета, така и на деца. Точно това съм се опитала да предам и в моята книга. Да, тя е художествен роман, но стъпва на всички тези реални психологически факти, които съм извела и в научната си теза, които искам и да предам на вас, тези от вас, които се интересуват от това да знаят повече за това каква е мотивацията на тези хора, каква е мотивацията на тези, които отиват в пределите на Ислямска държава, да научат малко повече за Рака, столицата им, как се случват нещата там, изобщо какво се случва, когато човек се чувства изгубен и когато намира едно такова спасение в авторитетите и в една идея, която се оказа доста успешна и която в момента в глобален мащаб се разпространява и бележи изключително много съдби. Та, ще научите малко повече от линка отдолу. Разбира се, когато книгата излезе на книжния пазар, ще ви дам повече информация. Сега искам да си поговорим малко за топ 10 моите любими книги, които прочетох през 2017 и които ще останат в сърцето ми. Всяка една от тези книги, които ще ви покажа, ме е докоснала. И за да наистина да отдам значимото на всяка една от книгите, смятам всеки ден от утре нататък да посветя на всяка една от тези книги, като ще ви прочитам по един мъничък отказ, който съм си подчертавала, отбелязвала и който по някакъв начин ми е оказал много сериозно въздействие. Ще виждате тези откази в профил ми във Facebook и в страницата, на която също така пускам и цитати от моят роман. Може да ги видите и там, за да видите дали ще ви допадне и стила на писане.
Така че за хората, които се интересуват, ще сложа линково долу към профила ми, към Инстаграм и към страницата, за да можете да следите и тези клипове. 10 книги, 10 дни на 11-та, тъй като моята книга вече си има трейлър, ще пусна трейлъра, за да видите самия замисъл, самата идея и да прецените дали това нещо би ви било интересно. Ще се радвам да чуя мнението ви, наистина много, много държа на обратната връзка на това, което вие бихте казали. И нека преминаваме към същинската част на видеото. 10-те книги, които станаха личните ми фаворити за 2017 година. Започвам с книгите на военна тематика, за никой това не е изненада, разбира се. Мелтел Милмъс, Сурая, издателство Софтпрес. Имам ревю на тази книга, всъщност мисля, че имам ревю на всичките книги, за които ще говоря сега и ще ви покажа по най-бързия начин, защото на който му е интересно повече, може да отиде на самото клипче и да види какво е мнението ми за дадената книга. Определено, Сурая, обожавам тази книга. Действието се развива в... Част от него се развива в беженски лагер в Турция. Част от него се развива извън него. Но определено войната, беженския проблем, лагерите, изкривената форма на любов тук са застъпени изключително силно. Може би психологизм е този, който ме спечели в тази книга. Има ли места в рая? Даян Шер, знаете книгата, с която прекарах 25-я си рожден ден. Действието тук се развива основно в Сирия. Отново е засегнат беженския проблем. Отново имаме войната и разрушението, но тук имаме и една много голяма и силна любов, която става факт, развива се по време на едно бягство. И тук това, което ме спечели наистина в тази книга, са бележките и дневника, който си води главната героиня Сарая, и изобщо начина и на мислене, когато е в болниците и когато се опитва да помага и да спасява ранените от войната хора. Наистина книгата, сцените са потресаващи и биха докоснали всеки един човек. Издава Фабрика за книги. Светлана Алексиевич, Войната не е с лице на жена, Последните свидетели. Издава издателство Парадокс. Отново няма да изненадам никого. Тази книга я чета и препрочитам не знам вече колко пъти, защото вътре е като поезия и стилът на Светлана е един от най-любимите ми стилове на писатели, които просто обичам да чета, защото ме карат да се чувствам добре и много ме увличат наистина. Действието, т.е. не действието, ами това, което разказва Светлана, е за Отечествената война, за всички жертви, но и за хората, които са оцелели, за разказите на жените, които са били свидетели и преки участници в тази война. Т.е. това е една по-женска гледна точка на войната и на убийствата, които се случват по време на войната. Също така в последните свидетели има много разкази на деца, които вече не са деца, но по това време са били, и как те са възприемали тогава военните действия. Изключителен роман с тя печели, мисля, че Нобелова награда. Точно така, носител на Нобелова награда за литература 2015 година, така че каквото и да кажа за авторката и за книгата ще бъде малко. Сол Присулта, Рута Сепетис, издава издателство Сиела, отново книга на военна тематика, Втора световна война, потапянето на хора, който превозва хора, които се опитват да се спасят от войната, но този кораб е умишлено потопен, като се смятало се, че уж има войници на този кораб, но истината е, че има цивилни на този кораб, и това всъщност е най-масовото изимиране в историята на хора, които са превозвани с кораб в открито море. Наистина цифрата е много мащабна. Децата, мисля, че над 5000 деца тогава умират, над 8000 души изобщо от близо 10 000, които са били на кораба. Другата ръка, Рейс Клиф, книга, която прочетах съвсем скоро, едно от последните ми ревюта, бягството на нигерийско момиче от
Военни действия, там обаче с малко по-друг характер, борба за петрол и за ресурси, избива се масово населението по селата в Нигерия, за да може да се копае, да няма преки свидетели, изнасилвания, кланета. Сцените тук толкова много ми напомниха на баташките кланета, че просто с думи не мога да ви опиша какво чувствах, когато момичето разказваше. Да, едно момиче, което бяга в Англия и се опитва да се спаси от ужаса, който се случва в Нигерия и какво се случва по-нататък. Преминаваме към антиутопиите. Никога не ме оставя и Казуо Ишигуро, авторът, спечели тази годишната Нобелова награда за литература. Тази книга ни представя един свят, в който клонирането вече е факт, клонирането на хора вече е факт, с цел те да стават донори на другите хора. Наистина роман, който ви оставя... Аз бях като болна, след като прочетох книгата. Прочетох я 3 пъти, за да мога наистина да вникна в идеята и в замисъла на автора, защото той написва книгата така, както я написва, с стила, с който пише. И трябва да ви кажа, че съмнявам се, че някой ще остане безпристрастен към този сюжет и към тази история. Говоряки за антиутопии, Летящата планета, Александър Ненов издава Фабрика за книги. Книгата излезе съвсем наскоро и разказва за едно бъдеще, което хич не е далеч и в което светът се управлява от еколозите, вместо от политици. И НАСА почти изцяло забранена, както и науката, но в един момент се появява един обект в небето и НАСА трябва да си свърши работата. Какво се случва след това, какъв е сблъсъкът между еколозите, които управляват, и между НАСА и науката в нейно лице, ще разберете в Летящата планета. Илумине издава издателство Егмон, Джей Кристоф и Ейми Кауфман. Отново за тази книга, каквото и да кажа, ще е малко. Отново имаме едно далечно бъдеще. Първата книга, първата научна фантастика, която аз харесвам, защото този жанр е много далечен от мен, но тази книга определено влезе в сърцето ми и бих си я препрочела и втори, и трети път, защото една от книгите, които четох с най-голямо удоволствие. Рай, Радослав Гизгинджиев, издава Фабрика за книги. Ох, и тук каквото и да кажа ще бъде малко, защото в тази книга се засяга теми, които, за които аз пиша и за които следя, и хората, които вярват в тази философия, са ми изключително близки. А именно, че всички сме свързани, че човек може да открие сродната си душа във времето и пространството и че тя не е само една, разбира се, а че всеки един човек влиза в живота ти с причина и във всеки един момент ти не си сам. Разбира се, батерията ми падна, защото очевидно съм говорила отново прекалено много и прекалено дълго, но остана 10-та книга, която така и не успях да ви покажа. А именно, Има ли по-рано от сега, на Ралица Генчева. Това е поезия. Аз страшно много харесвам хората, които умеят да пишат поезия, защото според мен това е едно съвсем различно преживяване и предаване на емоции и послание. Така че определено Има ли по-рано от сега стана една от най-любимите ми стихосбирки и си я препрочитам с огромно удоволствие. Рали, продължавай да пишеш.